И здравейте, това ще е втория епизод. Нека да започваме. Там съм се обърнал. Това сега ние го направихме с Соник. Това е наш клип. Не е наш, ми просто Не, това лъжа. с Соника. Соника го бехме измислили ние. То тук се комбинират клипове. Да беше в курка. Деле мене така, ако ме почне да върва пред динозавъра и го хърта. Върсвай. Това няма нищо страшно, това е само космос. И това ми е чудно. Как е тръгнало? Няма как, това е невъзможно. Добре, бъде нужно. А това се кеф. Защо се скъпиш? Това мен ме дразни. И Тя не знае, че татко и пръстите са там. Ако я бе видял на живо, ще да отида. И аз така съм метнал. Ой, там сме виждали. На живо и тия са българки, сам да ви кажем. Чао, чао. Това не боли чак толкова. И това е много полезно. Ама поне, че е върху каската. Па. Това не е чак толкова смешно. Това е готино. Това за тях е май полезно, не знам. За зъбки. Ой! Ей, така имаме ние, само че отдолу има съдjera, за да няма така. Ей, тая е фалшива. Ай, аз искам такъв вкуснил за кънтър. И аз искам, а няма как. Мене и това ме дразни. Аха. Бум-бум, neko. Глей си я. Аз това съм карал. Мали! Ей, сега виж къде ще падна в печката. И ще изгори. И то за бъдни вечер. Сега и го са дали, сега ще стържа. Браво, вчитала. Пенис. Съжалявам хора. Та музика и го бяхме изправили. Аз от криската. Не от криската. In the face. Ма направи. Сега пълно. Леле, това какво ще направи? Се едно ми се гледаш. Това е много тъпо писано. Кучето има такова куче, който и да паднеш и да се удавиш, то се жертва за теб. Се едно
му слагат шини. Мисля това да бъде Аз за съм този чакала клип. на- Надявам се да ви е харесало и чао!